Банка Търцъл. Горуня, не се опияни от слава и не потърси мир, покой. Борбата казва, продължава, не свири никога отбой. Нагузни съвести в очите, бодеше като остър шип. На комуниста не му прилича да ходи възгордян и сит. Кога народът му гладува и ходи дрипав и неуп, и твоята съвест тъй гласува, с вас, другари, бях дотук. И поднови ти пак борбата за правда, за честа. Другарите и господата заграбили без свян властта. Самодоволни богаташи, дъхтящи на парафюмни лой, горунят ли, казват, че ще ни плаши? Горунят ли, че кой е той? Тогава верните другари от партизанската борба изправиха снаги кораби и затръби в нощта тръба. Властта народна не миряса и пратите в запас отвъд. Държавниците не разбраха, за истината няма смърт. И днес, макар и беловласи, не знаем ден и нощ покой. Че ти, дори след гибелта си, пак ходиш бойният ни строй. Ръководи почетния председател на Българския антифашистски съюз, другарят професор Велко Вълканов. Уважаеми другарки и другари, събрани сме да отбележим 100-годишнината от рождението на една изключителна личност. Ние чухме хора на нашите приятели от Горна Кремен. Очевидно е, Горна Кременци са много горди. Горна. Ще бъдем там такъв син на България. Но аз мисля, че цяла България трябва да бъде горда, че българска майка юнашка е родила такъв син, като Иван Тодоров Горуня. Аз няма да говоря за сложни път на Горуня. Това ще да вкара доверие да мен уси. Аз само ще си позволя да кажа това, което съм чел за Горуня, следвал съм неговата съдба, какво всъщност най-силно ме впечатлило неговата воля. Този човек не можеше да бъде затворен. Избяга от затвора. Той има воля, която не може да бъде пречупена. Няма начин да бъде пречупена. Не пречупиха неговата воля и чужите, и своите. Голяма личност. Изключителна личност. И аз искам да се обърна към горнокременци, другари и другари. Родете още веднъж личност като Горуня. Нуждаем се от такива личности. Цялото ръководство на БСП. Замете малко от Горуня, от неговата воля, ако искате да побеждавате заедно с вас и нашия народ. Надявам се, че Горуня ще остане дълго в нашата памет. И днес бъднините. Извинявай още веднъж. Взях Гогаря Дамяновски. Има думата за своето слово.
И аз искам да изкажа моите благодарности към двете групи, особено на моите земляци от Горна Кремена. Надявам се, че това няма да бъде единствената и последна среща с тях. Уважаеми другарки и другари, уважаеми ветерани на антифашистската борба, земляци, близки, бойни другари, съратници и почитатели на Иван Тодоров Горуни. Изминаха 100 години от рождението на антифашиста, на първия партизанин във Враченския край, на смелия и непоколебим борец за социална справедливост, на комуниста, дръзнал да се изправи още в началото срещу налагания авторитарен едноличен режим в партията. 100 години от рождението на човека с главна буква, Иван Тодоров Горуня, превърнал се благодарение на своя бурен живот в името на хората в легенда за една немалка част от българския народ. И днес, въпреки превратностите на времето, споровете, опитите да се обезличи делото му, той ни гледа със строгия, но справедлив поглед от неговия портрет и ни пита. Пита своите бойни другари и съратници. За какво се борехме и отдадохме своята младост? За чисти, светли идеали или за власт? Пита младото поколение. Вие готови ли сте да жертвате себе си в името на отстояването на социалистическите идеи, заставайки твърдо, без страх и без да бъдете пречупени в тези трудни за България 25 години, когато държавата ни беше разграбена и се върнахме далеко назад в историята на един дивашки капитализъм? Той задава своите въпроси строг, но справедлив. Животът на Горуня бе легенда. Обикновено селско момче, не отличаващо се по нищо от хилядите свои връстници, той постигна това, което малко го постигат и за което се разказва само в приказки. Как обикновен момък се превръща в принц на справедливостта, заслужи уважението и преклонението на хиляди. Защото днес онези, които го помнят, когато чуят името Горуня, си го представят като нещо светло, чисто, принципно. Със своята саможертва той остави диря след себе си. Тежък е животът на Иван Тодоров Горуня, както на всяко обикновено селско момче. Роден на 2 януари 1916 г. в село Горна Кремена, след войните, когато България в резултат на недалновидната и продажна политика на българската буржуазия и корона е в разруха, а българският народ е обезкървен, тъне тегло и мизерия. Бащата на Горуня е работник в кариерата, но непосилният тежък труд си казва думата. Едва 6 годишен малки Иван остава сирак. За него малката му сестричка и майка му живота става още по-труден и непосилен. Немотията ги притиска ежедневно. Детството му е трудно, свързано е с селския труд, с полето, с коралата горнокременска земя, с солената селска плод по нивите и полята. Расте малки Иван, учи, жадува за липсващата бащина ласка, помага на майка си, наблюдава тежкия живот на своите съселяни, будния му ум търси своята истина, търси пътищата и като всяко дете, мечтая да се бори за правдата, мечтая да помогне на тези селски хорица. Именно в тези години започва да изучава шивашкия занаят при Семьон Панчев. Но освен как да държи иглата си, с бай Семьон разговарят и на други теми. Родова и световна история. По това време Иван Тодоров Горуня попада под влиянието на Иван Нинов Енгелс. Той открива за премладата му душа нови пътища и хоризонти. Затова, че животът може да бъде по-добър, по-справедлив, по-човечен, дъхва в него вяра в социалистическите идеи. Така Горуня открива и застава на пътя, по който ще върви през целия си съзнателен живот. Пътя на борбата за социална справедливост, за равенство и хуманизъм. Никога обаче той не забравя, че произлиза от дълбините на бедния български народ,
че принадлежи на него и че се бори за него. Пред него е пътят на професионалния революционер. Защото за разлика от много други, той притежава и други непреходни човешки качества. Смелост, непоколебимост, справедливост, откритост и достъпност, обаяние и организационен талант. Качества, които го превръщат в любимец на хората от Врачанския край, а по-късно и в легенда. Животът е труден, борбата е безмилостна жестока, както казва поетът. Но голямата цел, социалистическите идеи го вдъхновяват да преодоляват моментите на изполуки и трудности. С 20 милиона вече са работници в кариерата и първата стачка през 1934 година. Горуни и Симеон Панчев са уволнени, но стачката завършва с успех. Исканията на работниците са изпълнени. Следва активна работа като секретар на работническата младежка организация, за да дойде знаменитата за него 1935 година, когато Иван Тодоров Горуня става член на партията, за да остане верен на нея и смъртта си. Горуня работи с жар, с ентусиазъм. Той е взискателен към всички и преди всичко към себе си. Не допуска компромис, когато става въпрос за делото на партията, за делото, на което е отдал живота си. През 1938 година за него настъпва ново изпитание. След предателство и провал, заедно с други антифашисти, получава 8 годишна присъда и влиза в затвора. Това са години на ново възмъжаване. Сериозен политически университет, тъй като политическата дейност не спира и зад решетките. Затвора, вместо да го пречупи, го калява и му вдъхва нова решимост за борба. След освобождаването му през месец януари 40-та година, той отново се включва активно в революционната борба на Врачанския край. Това е тревожно време. Над Европа и света надвисват буреносни кафяви облаци. Хитлер и неговите пълчища разпростират алчните си престъпни ръце на изток и запад, на север и юг. Национал-социалистическата пропаганда е мощна и тероризираща. Испанската република е история. Една след друга флапите на хитлерофашистска Германия падат, Австрия, Чехословакия, Полша. Европа е стресната. Съединените американски щати и Англия мълчат и изчакват. Съветската страна е сама. Тя е наясно, че рано или късно фашистската лавина ще се насочи към нея. България управлява прогерманската династия на кугурготите и профашистски правителства, които обвързват родината ни с национал-социалистическа Германия. Колко сила, колко вяра в социалистическите идеи, колко мъжество си изисква в тези тревожни времена, за да бъдеш апостол, да организираш, да агитираш, да работиш за победата над хитлерофашизма и за тържеството на социалистическите идеи. Иван Тодоров Горуня от тези, за които съмнението в правото дело и в бъдещата победа е равностилно на предателство. И той не се съмнява, него няма колебани. Но той добре разбира и друго, че за победата не е достатъчна вярата, а трябва да се работи всеотдайно, без да жали сили и живот. И той работи. Работи в полунелегалност, а на 2 септември 1941 година, само 2 месеца след като хитлеристките по-чиста вероломно нападнаха Съветския съюз и устремено се носиха по руските поля към Москва, а Гьобелсовата пропаганда тръбеше за края на Съветска Русия и социализма, Иван Тодоров Горуня минава в нелегалност, ставайки първия партизанин във Врачанския край и един от първите в страната. Той вече е секретар на окръжния комитет на партията. В един труден момент той остава верен на избрания път на борбата и не се колебае да остави дом, жена и невръстните си деца и да заложи живота си в името на своите идеи. Борческия му дух, обаятелното слово му помагат борбата против фашизма. Неговия фронт се простира от Искъра и Кайдушкия Балкан до Дунава. Неуморно броди ден и нощ, обикаля села и градове.
отсяда при верни другари, укрепва партийните организации, изгражда нови, обединява патриоти, демократи, убеждава, вдъхновява в основата на изграждането на първите ОФЕ комитети. Инициатор е за създаване на първата партизанска чета във Врачанския край, която ядрото на бъдещия партизански отряд Гаврил Генов дал 53 свидни жертви жестоката война с фашизма по партизанските пътеки и фронтовете на Отечествената война. И Вяд Ниванин, и Васил Воденичарски, Лазар Драйчев и Дафинка Чергарска, Рози и Колката, Динко Петров и Цеко Каменов Дойчин и десетки други. Негови съратници в тези тежки дни са командира на отряда Цоло Кръстник, заместник командира Цветко Анен, началник щаба Гено Андреев, Иван Семенов Ястреба и много други. Иван Тодоров Горудиев, политкомисаря, организатора, вдъхновителя, дързък, пламенен, неуловим, за него се носят легенди. Властта песнее от своето безсилие, обявява награда за главата му, задочно го осъжда, но народът пази своя герой. От ден на ден вярата в победата укрепва, антифашистската борба се разраства, все повече хора и по-широки социални кръгове се включват с нея, комунисти и земеделци, широки социалисти и радикали, работници, селяни, интелигенция застават в един антифашистски строй. Преломът във войната, победите на съветската армия по фронтовете и изграждането антихитлеристката коалиция между Съветския съюз, САЩ и Великобритания вдъхват нови сили на българските антифашисти. И ето, идва онзи паметен ден, 9 септември, когато на фашизма България е сложена точка. Той е ден на всеобща радост, на облегчение, на огромно ликуване и нови надежди. Но този ден е много по-радостен за Иван Тодоров Горуния. Без съмнение в този ден в неговите очи са блестели сълзи. Сълзи от огромното щастие, че той е постигнал мечтата си. Да види своя народ освободен. Зад гърба му са тежките години на незгоди. Нелегално си борби, но те са имали своята човешка цена. Пред него са нови хоризонти. Иван Тодоров Горуния не се отпуска. Няма време за отдих и почивка. Борбата не е завършила, започва още по-голяма битка. За възраждането на родината трябва да се гради, да се строи живота нов. България е огромен строеж. Ентусиазмът е неописуем. Горуния е там, където го изпраща партията, където е най-нужен. Той заема заслужено различни ръководни длъжности в партията в ОФЕ, Министерския съвет. Избран е за народен представител. Но това едва ли го е правил по-щастлив. Сърцето му е другаде. Сред хората, там откъдето израства и които му помагат. Там сред тях, сред грубите мазолести ръце, той се чувства винаги на онези места, където е най-трудно и най-опасно. Животът му е свързан с българското село. Той отново е апостол, но сега вече е апостол на социалистическото строителство. Истински народен трибун, все така справедлив, достъпен, более за хората, но и твърд и безкомпромисен, когато става въпрос за честност, принципи и правотата на делото. България се преобразява, но в същото време справедливата душа на Горуния започна да долая тревожни симптоми в поведението на ръководството на партията, които се отклоняват от неговите разбирания на принципност и истина. Той вътрешно усеща как все по-видимо връг започва да взема кариеризма, награждачеството, подлизурството. Душата му се появява болт. Затова ли отдадоха младостта и живота си хиляди прекрасни дъщери и синове жестока борба. Боли го, когато наблюдава как принципността се заменя с безпринципност, а честността безчестна. С тревога и възмущение наблюдава как се оформя върхушка, обземаща партията за собствените си интереси и отдалечава отежненията и надеждите на хората. Него се блъскат въпроси, хиляди тревожни въпроси. Споделя ги със своите най-близки другари. Не, той не мълчи. Горуния никога не е бил страхлив и малодушен.
онова, което го вълнува, то е честно, принципно, по-другарски, със смисъл тъй убеждението, че така трябва да бъде и така служи на доброто, го споделя открито на най-високо ниво. Централния комитет, правителство, пред ръководителите на партия. Но се оказва, че за него вече няма място за критиката. Носителите на друго мнение го натемосват, свалят ги от постове, изключват ги, праща ги по лагери, обявява ги за предатели. Иван Тодоров Горуня прозира гибелните последици за партията и делото на социализма, задушаването на вътрешно партийната демокрация, от узурпирането на ръководството, от едноличния режим. Но той не се примирява, защото е Горуня. Той не е свикнал да се превива. Той се бира, се бори за чистота на идеите. Но за него и за близките му другари е ясно, делото, на което е отдал целия си съзнателен живот, е в опасност. Дълги години след неговата гибел се води спор. Убит ли е Горуня или се е самоубил? Този спор е излишен. Кой е дръпнал спусъка е без значение. Безспорен е фактът, че Иван Тодоров Горуня бе убит от тоталитарния режим и това е политическо убийство на човека, дръзнал да се опълчи защита на своите идеи, за които се е борил цял живот. Минаха 100 години от рождението, но той никога не е бил забравен. Делото му е живо и днес. Днес новоизлюпени сетове демократи и делегати се опитват да се закичат с фалшиви символи като борци срещу предишния режим. Политически хамелеони запокитиха партийните си билети. Другите ги скътаха за по-спокойни времена. Но хиляди социалисти останаха на своя път и пост. Те бяха достойни. Не се огънаха през тежките години на прехода. Пренесоха през годините и времето, през рогатите и превратностите, чистите социалистически идеали, за които отдаде живота си и Горуня, и благодарение на тях. Нашата партия е съхранена и до момента. Другарки и другари, победата на социалистическите идеи без смисълът на живота на Иван Тодоров Горуня. И е радостно, че Мездренския край, Искърския край останаха верни на социалистическите идеи. Вече 25 години ние сме червена крепост, БСП управляваща партия в Мездренски и Искърски край и ние няма от какво и за какво да се срамуваме. Ние пазим заветите на всички дали живота си за постигане на социалистическите идеи. Пазим заветите на Горуня и се гордеем, че изградихме и негов паметник в родното му село Горна Кревена. Поклон! Дълбок поклон пред делото и самоденството на Иван Тодоров Горуня. Благодаря за внимание. Възложено ни е да ръководя това тържествено събрание. По-нататък. Който не ме познава, аз си казвам Лъчезар Еленков, директор на вестника на фашистите. Бяха казани много пламенни слова. Аз благодаря на Делян Демяновски за огненото слово, на професор Велко Лаканов също. Но преди всичко трябва да извиня председателя на нашата партия, другари Михаил Миков. Преди да започва събранието, той ме помоли да ви предам поздрави и да го извиня. Трябваше да отиде в Народното събрание, където има важно заседание и неговото присъствие и изказване на обжител. Той ви пожелава здраве през новата година, успехи и в личния и в обществения живот. Здраве на вашите семейства. Благодаря ви. Сега нататък.
Аз няма да държа огнени слова, нито думи да казвам, защото ще бъда делови. Все пак искам да кажа, че вижте съдбата колко е интересна. Аз познавах Богоруни. Бях 19 годишен, той на 39. Във Враца. Баща ми беше председател на областния съвет на Отечествения фронт. Тогава Видин, Михайловград и Враца бяха в една област. Той ме попита на колко съм години. Аз му казах на 19. Къде учиш? Казах, че съм дошъл от Москва. Бях първа, втора година студент. Той ми каза, как паметта ми останало, казва, на твоите години станах член на партията. Ти член ли си на партията? Казах, още не съм озрел. Той каза, отговори така, доколкото ми е паметта, интересно поколение расте. Ще влезе в партията малко по-късно, когато докаже, че имат качества. Така и стана. След 10 години аз бях в София на същия ден, когато научихме за смъртта му, се провеждаше национална конференция на младите литератори на България в хотел тук от среща Балкан. Чакахме дълго да започне официалната част и след той банкет от правителството и от комсомола. Около един час закъсня всичко, дойде ръководителят Тодор Живков и каза, вие не знаете, утре ще научите, днес се самоуби Горуня. На мен ми стана доста тъжно, защото тогава във Враца беше началото на лятото. Това остави в юношеската ми памет светъл спомен на един много сърдечен човек. После научих, че имал големи подвизи в този край. Аз съм от Белоградчишко. И не можех да повярвам, говорих ви съвсем откровено, че той може да се самоубие. Но това са други тълкования и аз може би нямам право да ги тълкувам, защото съм от друго поколение. Това е, което исках да ви кажа. А сега предоставям думата на партизанин от отряд Гаврил Генов, който е познавал Горуни и заедно се воювали за свободата ни. Святко Дамянов Полянов. Има думата. Здравейте, другарки и другари. Искам да поздравя всички, които на днешния ден на микрофона са същи тук и които са си спомнили за Иван Тодоров Горуня, политкомисар на моя отряд Гаврил Генов. Врачански партизанци. На микрофона. Най-напред искам да помоля, ако има все пак присъстващ тук партизанин жив от отряда на Горуня, да си вдигне ръката, да ми се обади. Има, ще му дадем думата. Има ли? Давайте по същество. Продължаваме. Има от... Той е той. Партизанин Лич Димиревски. Моите впечатление
за Горуня са от времето, когато и аз бях партизанин, навършил 18 години, един от най-младите от отряда Гаврил Геров, и срещата ми с него, първата среща с него, ми е направила такова незабравимо впечатление, че искам пред вас да прочита за тази наша първа среща и не последна в Врачанския Балкан, в Веслеца, над селото, от което той е, където той е роден. Уважаеми приятели, съидейници и почитатели и потомци на легендарния политкомисар на отряд Гаврил Геров, Иван Тодоров, малкото му име малко хора знаят, но Горуня предполагам, че се знае от цялата българска земя. И доказателство за това е интереса, който, с който присъствате на честването на 100 години от неговото рождение. Този част се изправен пред вас, за да отдадем заедно заслужен почит на героя на отряд Гаврил Геров, Иван Тодоров Горуня. Аз бях един от младите партизани от Врачанския отряд Гаврил Геров. За първ път го видях през месец юни 1944 година, когато след засада избягах от Оряховския край и ме преведоха в лагера на отряда в местността Горнокременски Веслец. Разбира се, тогава не знаете какво е Горнокременски Веслец, но след това разбрах, защото там съм се укривал, и хората от този край, ако не бяха се грижили за нас партизаните, от равнината, аз произхождам от равнината, от Оряховския край, малцина от нас щеше да оживее покосени и от глад, и от смърт. Сред населението на целия Оряховски район за него се носеха легенди. Бил смел, последователен комунист, неустрашим боец за свободата и добруването на нашия народ. И за това се впечатлих от моята първа среща с него. Пред мен стоеше млад, силен, висок, с буйна коса, млад мъж, който малко, но на място и точно говореше и най-важното действаше винаги. За него думите и делата бяха в монолитно единство. В следващите дни
и месеци се убедих, че това е вярно. Учеше ни и не възпитаваш. Напъстваше ли, без да парадира, че е политкомисар на отряд Гелгенов и секретар на окръжния комитет на БКП. Българска работническа партия, в скоба комунисти, така се наричаше тогава. Грижеше се ежедневно и постоянно за нашата храна, облегло и въоръжение, които за съжаление бяха така оскъдни, че стигаха до непоносимост, но ние все пак ги понасехме, защото бяхме млади. С много такт и търпение денонощно обикаляше Врачанския партиен окръг и Оряховския край, възстановяваше и образуваше партийни организации, бойни групи, рейсови организации, вербуваше ятаци, укриватели, помагачи със своето слово, което беше от най-обикновените разговори, но той винаги събуждаше в хората, които го слушат, такова желание да го слушат, защото той не си служеше с патетични думи, а с най-обикновени думи. Той умееше да работи с всеки го. В индивидуалната пропаганда и вербуването той беше незаменим. Не можеше да се срещне човек с него и да не остане с впечатление, че това, което той говори, е истинската правда. Въпреки че той нямаше военна подготовка, защото от онова време се знае и сега се разказва, че уличените комунисти, ремсисти, противници на фашистската власт се пращат в казармата не като войници, а като трудоваци. А трудовашката армия по това време беше по-много числена от редовната българска армия. Тогава се строяха пътища, укрепление преди всичко и така нататък. Въпреки риска, като научавахме, че ще ни води Горуня, всички желаеха да участваме и казвахме, ние сме с теб. Често той ни спасяваше като умело и извеждаше живи и здрави от засади и блокади, които тогава бяха една след друга и масови. За всичко това 12 000 армия беше
изпратена да унищожи партизаните от отряд Гаврил Генов, а ние бехме 180 души. Тие 12 000 души обаче произхождаха от народа, говори за войниците от този край, и те ни криеха, като претърсва нивите, командирите, един от Алтимир, офицер, в момента не го си помня, ни откри в една нива Слънчогледова. Ние сме застанали на най-гъстата част. Той офицер обаче казва: не, не, на войниците. И ги изкомандва: ходете, вървете по бразите, вървете между редовете, далече от нас. Не, че той е имал връзки с нас, този офицер, и тие войници. Това бяха необикновени хора, които... Я не чули нещо по това време за Горуня и за отряд Габриел Генович. Да не продължаваме с тия спомени, защото се вълнува много. За всичко това ние му вярвахме, слушахме го и го следвахме. Следвах го и в годините след победата на 9 септември 1944 и в социалистическото строителство и в изграждането на промишлеността, за което той ни водеше и ръководеше. Доколкото знаехме и можехме, го подкрепяхме и за критиките, които той тогас упражняваше, съвсем добронамерено към властниците, които произхождаха от нашата партия, за съжаление. И аз, и моите другари, партизани, останахме потресени, както вече се изтъкнато, когато научихме, че Иван Тодоров Горуня се самоубил. Това беше такава травма за всички партизани от Врачанския партизански отряд. И ние не вярвахме на това съобщение на писмото на Централния комитет на партията. Ние не вярвахме, че той се е самоубил. За съжаление, за потвърждение на това, че той се е самоубил, тръгна молба, пусната от тогавашната държавна сигурност, че той е бил склонен към самоубийство и в отряда се е закамвал да се самоубие. В което няма нищо верно. Това бяха такива клевети и такъв начин на поругаване на един светъл ум, човек, който всичко е дал и всичко е готов да даде за тържеството на комунизма и на социализма и за благото на този народ. Той беше така неразлично свързан, че нищо не можеше да го отдели от най-обикновените хора. Той дори търсеше винаги контакти с хора, които не са политически образовани, които не са ангажирани с идеологии и така нататък. И по този начин ги вербуваше, защото той беше обаятелен. Затова и сега, 50 години след гибелта, настояваме
да се установи истината и да се обясни. Не се примиряваме с акламации и реабилитации, за които се говори и днеска от тие, които го преследваха, в никакъв случай не сме съгласни с тях. Груня превърна се превърна в знаме и пример. Ние, когато слушахме, изучавахме и живота му, и дейността му, и отчитаме неговата памет. И до ден днешен, като сме живи, поне и от нашето поколение. Извинявайте, но съм на 90-та години и често ми се прекъсва мисълта. Трябваше да бъде обявление, където обявление организаторите, които вложиха доста енергия. Аз трябва да ги убивам. 100-годишната от рождението, това събрание се организира от управителния съвет на Българския антифашистски съюз, областните съвети на БСП и БАС в Враца, Общинския съвет на БСП и БАС в Мездра, Врачанското землячество в София, Инициативен комитет в село Горна Кремена, родното място на Горуня, община Мездра. Тук присъстват и ръководството на областния съвет на БАС, Българския антифашистски съюз, София. Да са на първата маса. А Грация къде е? Сега, по сценария приветствие от името на управителния съвет на Българския фашистски съюз ще поднесе Веска Груна, член на бюрото на управителния съвет. Уважаеми другарки и другари, днес сме се събрали да отбележим 100-годишнината от рождението на един достоен патриот, родолюбец, антифашист, отдал целия си съзнателен живот в името на антифашистската идея за един по-справедлив и по-добър свят. Иван Тодоров Горуня. Сродил се от ранните си години с идеите и делото на нашата партия. Той преминава с непоколебима твърдост през трудностите на нелегалната борба като ремсов организатор и партиен ръководител, през фашистските арести и затвори, през суровата школа на партизанското движение. От септември 1941 година е първият партизанин в Северна България и създава през 1942 година Кременската първа партизанска чета, на която е командир. През 1943 година е сред създателите на партизанския отряд Гаврил Генов и е избран за политкомисар. Смел и решителен, с подчертан талант и умение в организирането и ръководенето на борбата, човек-легенда, той става страшилище за полицията и властта и е осъден неприсъствено от Плевенския военно-полеви съд на смърт. Закален и останал непрекъснен в жестоките борби, Иван Тодоров Горуня навлиза неизтощими възторжен в годините на мирното съзидание след 9-17-та победа. Неговата активна дейност на отговорните постове, които заема като партиен, държавен и стопански ръководител,
е израз на голямата му всеотдайност и вярна служба в името на дълга. Много са изпитанията, през които преминава и чрез които неведнъж доказва своята дълбока идейна убеденост, своята жертвоготовност и твърдост, своето себераздаване в името на добруването на трудните хора. Достоен гражданин на две епохи, верен и изпитан борец на партията и в борбата срещу монархията и фашизма, и в социалистическото строителство, той дава всичко, на което е способно неговото голямо човешко сърце и показва високи нравствени добродетели, вярност към идеите на социализма, издръжливост пред изпитанията, преданост към семейството, скромност и себеотдаване в името на дълга. Той общува с хора от всички възрасти, социални групи и професии. Той е открит, честен и принцип е в отношенията си с тях. Готов е да помогне, когато това е необходимо. Критикува открито и слабости и грешки на партийното ръководство. Предлага ефективни мерки и решения, работи за осъществяването им. Примерът на хора като него днес е нужен и на нас, и на идните поколения. Ще го помним и в тази свято, като избор на вяра и безумин дух, като свиден и не помръкваш във времето за нас. Другарки и другари, и може днес да сме завързани в нашето тревожно ежедневие, и може да сме много уморени, и може да имаме неотложна работа, но винаги в спомените си ще се връщаме към Боруня, за да почерпим сили, твърдост, мъдрост, себеотдаване от неговия чист и светъл живот, за да може всеки един от нас по-човешки просто да каже пред себе си, че по пътя, по който върви, върви изправен, труди се честно и всеотдайно в името на идеите на Боруня, в името на идеите, за които дадоха живота си хиляди знайни и незнайни герои. Малко ще поставя нещо неудобно. Много моля ораторите да кажат нещо ново, да не повтарят предишното. Пета класа. Отколкото жив, благоняш политически труд. Йордан Прошка. Другарки и другари. Искам да разкажа малко спомени, тъй като съм имала възможност, изтегляна и работила в Корейския комитет на Комсомола от 48 до от 48 до 53-та година, когато от Врачанския комитет преминах в Михайловград и оттам в Политвидал на МТС и така нататък. Но не е предмет моята биография, а искам да кажа откъде знам името Боруня. Купаем царевица с моите родители, аз като по-голямото дете. Сутрин бие камбана в 6 часа да излизаме на работа, вечер бие камбана в 6 часа да бъдем прибрани. Който не се е прибрал, е арестуван от полицията. В този момент, когато купаем, се задава ескадрила ли е, както му се казва по военному, самолети. Ама толкова голямо обучение, че ни се струва, че ще ни избият. И баща ми вика на мама, вземи детето и бегайте в слога да се скриете. Аз ще отида при съседа, а съседа беше ятак и го убиха. И татко вика, тичайте женки, изговарям неговите думи. Тичайте женки, тичайте, ама Боруня ще ви даде да разберете. Няколко пъти минаха самолет, татко се повтаряше от това род приказки. Аз си мълчех, само си купая. Вечерта вика ма бе, татко, каква е тази дума Боруня? Той вика, има един човек от горна племена, който е отишел в шумата и му викат Шумкар.
Ама той е партизанин и ще бъде последван от много други. Така че на тая власт се вижда края. Добре, запознах се с името Горунев. Имах и друго щастие, когато работех в Популистския комитет. Иван Тодоров Горунев, като секретар на Окръжния комитет на партията, трябваше да премине в Централния комитет. Изтекли го в Централното ръководство. Организирало се и се направи много тържествено изпращане в сегашната спестовна каса, сградата на Враца, отдолу в фоето. Беха партизани, партизанки, покрай моята приятелка, с която 4 години съм живела, Цветана Йотова, Цветана Андреева, партизанка от същия отряд. Аз опознах и Цол Кръстев, и Иван Тодоров, и Герго от Кален, и още други. Не е толкова важно. На това изпращане на Горуня му бяха поднесени томовете на Ленин и Сталин. Популистския комитет на партията възложи да ги надпишеме. Кой ще ги надпише? Красиво пише Митка Христова и от Сини Оберто Марийка Анастасова. Аз надписах там и моя подпис, те ми дадаха текста от партията. Моя подпис е на томовете на Ленин, Марийка на Сталин. Беха му поднесени по най-тържествен начин. Няколко пъти искаше, ако би говори нещо, това име Иван Девети от Горна Бешовица, няколко пъти искаше да вземе думата да разкаже за сватбата в отряда на Цветана и Гено Андреев. Но Цветана тичаше и му затискаше устата и не му позволи. Беше много тържествено, много скромна вечера и така съм запомнила един скромен партизанин, който не се движеше с антураж да го пази, а ходеше пеша на работа. С всеки срещнат човек разговаряше. Освен това, когато ходеше командировки, като се прибери, имахме, живееше на булевар Дунав, от гарата нагоре за центъра на Враца. Когато се прибираше от командировки с колата, приятелското семейство ни казва, като се прибери Иван Тодоров и каже на шофьора, качи децата да ги повозиш. Децата се натъпчат от блока и той обиколи един път квартала и децата викат ура. Това не го е правил никой друг велмож, наш голем ръководител. Това, което го правеше Иван Тодоров. В нощно време отива на спирката да види как работниците дали им са редовни рейсовете. На другия ден отиват да се реди да си купи месо. Не им му се носеше вкъщи, както може да си имам това какво. За да види как се мери, как се продава. Един човек израсна от нищетата, от народа. Така че ние, бившите ремсисти, които бехме, когато чухме тая новина за неговата кончина, знаехме, че същия ден беше обиколил родното си село, беше ходил на Берковица, на Михайловград. Там беше директор на МВР Гено Андреев. Беше, и оттам се беше върнал в родното село, ходил на краде фермата, видял се с хората, заминал за София и там получи своята кончина. Когато научихме ние комсомолците организирано, искахме да отидем на неговото погребение, но така беше блокиран всички пътища на Враца, че не можеше пиле да прехвърхне. Не можахме да се простим ние, които сме били на срещата на неговото изпращане. Така че неговите дела би трябвало да ги разказваме на младите. Ние се ги знаем, но нека младите следват неговия път. Така са един комсомолски стопански партия ръководител Симеон Пешков, който ще говори за Горуня, за неговите срещи. Кратко и силно. Аз съм един от малкото, които са работили заедно с него
10 години. В ден, събота и неделя, без празници и безделници. Искам да ви кажа няколко думи, как аз го познавам. Това е един твърд, работлив човек, умен, спокоен, делови. При него приказките кратки. Той не повтаря това, което е казал. При него задачите, които се поставят, са ясни. Той ги поставя с 2, 3, 5 изречения, след това казва кой какво трябва да свърши и след това казва кога трябва да се отчисте и за какво се работил, какво се свършил. А аз имам друг начин да проведа твоята истинност по работа. Искам да ви кажа как на мен е помагал, тъй като аз съм се и учил от него. Трябваше да смена председател, секретара на градския комитет на комсомола във Видин. Продължение на 2 години го наблюдавам, нищо не правим с него. Той обаче е партизанин. А командир на отряда на Видин е Бако, който е първи секретар. Не иска да го сменим. Взимах Горуня, обясних му, дойде с мен, отидехме. Какво каза на Бако той, на командира бишни? Бако, ние с тебе сме се били срещу враговете. Сега хората искат от нас работа. Ние сме и казали, че правим нещо много по-хубаво за всички. Примери си това ваше. Много примери мога да ви кажа в това. 59-та година аз съм вече във Видин. Месец февруари при мен в окръжния комитет на партията идва член на секретарята на нашата партия, който не иска да говори с окръжния комитет, а иска с мен да говори. Чудих се за какво съм пластнатех. Оказва се, че той по поръчение на Политбюро идва да дам аз оценка за работата на Горуя, тъй като аз съм бил най-младия и съм могъл да кажа най-точно как го видим, що го видим. В продължение на 2 дена аз му разказвах, че нямаме никакви различия в това бюро на окръжния комитет, областния комитет на партия. Че сме винаги били единни, че никога Горуня не е бил на друго място позиция, освен това, което има Нинко Стефанов, което има Деренчев, който има Александър и така нататък. Така че нашата оценка, която аз му дадах на тази среща, по-нататък послужи, когато Политбюро след 2 години му сме наказанието и ние от 63-та година бехме още заедно. Първият окръг, в който той дойде, беше нашия окръг във Видин. От тогава до неговия разстрел ние бехме неразделни и заедно с тях. Искам да ви кажа, че Горуня е един от малкото герои на нашата партия. Да си спомняме за него. Има един въпрос. Тук има ли роднини на Горуня? Да ви предлагам. Той има две деца. Николи не бърли да ги покани тук. Поканени са. Извинявам се много, но 3 пъти съм говорила с тях и са покани. Годините минават, времето лети, сезоните се менят, но спомените остават прешни и незабравими. Уважаеми близки, роднини, другари и последователи на Иван Тодоров Горуня, членовете на инициативния комитет, почет на Горуня, село Горна Кремена, община Мездра,
ви благодарим, че уважихте поканата ни за участието в националното честване по случай 100 годишнината от рождението на легендарния Иван Тодоров. Написаното в доклада, който чухме, отразява битието му за това. Аз ще споделя спомените си за него преди всичко за чисто човешките му качества. Невръстен остава без баща и детството му преминава в недоимък. Завършва основното си образование в родното си село, след това учи шивашки занаят. Едва 16 годишен започва работа в каменната кариера Горна Кремена. В тази среда се формира политическото му съзнание и подготовка. Жадно попива знания и опит от прогресиралите учители, които му помагат от ученическите му години да се ориентира правилно в живота. С революционни идеи го захърми секретарят на Околистия комитет на БРК Иван Нинов Енкюски и Семьон Панчев от Горна Кремена. Горуня организира младежите от Искърския край и като секретар на РЕНСА създава читалищни самодейни състави и физкултурни отбори. Организира младите хора от Горна Кремена под съпровод на духова музика да изливат бетонната плоча на училищната сграда и довършителните работи по нея. Дейно участие взима при направата на електроснабдяването и водоснабдяването на селото, както и поставянето основите на читалищната сграда, но за съжаление не дочака откриването. Той бе първи организатор през 1947-49 година за създаването на ТКЗС Горна Кремена и моментално започва за направа на ръчни тухли за постройки и организираше населението в усилена полска работа в местността Веслеца. Той беше щедър и грижовен към всички. Когато го срещаха обикновени хора, се струпваха около него, а той ги слушаше внимателно и им помагаше било за работа, било за училище. Децата викаха Чичо Горуня, а той ги носеше на ръце и им се радваше. Секретарката купувала дрехи, храна и лекарства на нуждаещите се. Водили ги на лекар и посещавали в болницата. Не мислеше за себе си, а за другарите си. Винаги живееше с болките на хората. Голяма част от хората в селото и окръга не приемат версията за смъртта му. Въпреки забраната на участието в погребението, се струпаха хиляди хора от цялата страна. Народната признателност беше голяма. На третия ден след погребението, каменоделците от селото поставиха паметна плоча на гроба му. През годините много хора в цялата страна, преминаващи през Горна Кремена, се отбиваха и отдаваха почет на гроба му, а други идваха специално за тази цел. В памет на Горуня на 20 ноември 1989 година, 10 дни след митингът в София, ние, неговите съселяни, проведохме митинг поклонение в Горна Кремена. На него повече от 2000 души изразихме недоверието си за смъртта му и решихме да направим паметник в центъра на селото до читалищната сграда. Паметникът открихме с многолюден митинг на 9 септември 1999 година с докладчик генерал Цветко Анес. Средствата за паметника дариха много хора и фирми от цялата страна. На всеки 5 години от гибелта му организираме митинг поклонение на паметника и гробищата. Миналата година на 4 април 2015 година чествахме 50 години от смъртта на Иван Тодоров. Това е нашето признание.
Към неуморимия борец за свобода и правда. Гордем се, че се е родил и е отгледан в нашето село и израсна във Врачанския окръг. Ние го считаме за идол на наше знаме и национален герой Редом, Слевски и Ботев. Убедени сме, че ако беше жив днес Горуня, би се борил и работил всеотдайно за доброто на хората, за възхода и независимостта на България. Благодаря на Евтушиня за оборната дейност да отказва паметта на големия български герой. А сега ще чуем Георги Божинов, народен представител от Враца. Уважаеми земляци, съратници, почитатели и последователи на живота и делото на Иван Тодоров Горуня. Вашето присъствие, вашето отношение прави днешното тържествено събрание паметно и аз искам да благодаря на организаторите. Вие не само направихте паметник, не само организирахте това честване, но то наред с паметника ще даде продължение на паметта, спомена и необходимото поддържание на този неповторим живот. Доклада на Дилян и изказванията след него бяха изградени от исторически достоверни думи и факти и справедливи оценки за живота и делото на Горуня. Аз ще кажа само няколко думи в тази връзка. Организаторите са избрали да напишат на поканата едни думи, казани от Горуня от трибуната на Петия конгрес на Българската комунистическа партия. Вие сте избрали нещо много съществено. Тази трибуна Горуня казва, че оценката за всеки един от нас трябва да се формира от участието му в борбата против фашизма и приноса му в социалистическото строителство. Казани от трибуната на този исторически конгрес, вододел за курса, който поема партия, имат огромно историческо значение. Още тогава той залага своето верою, което следва и доведе до неговата кончина. Дали делото и действието ще бъдат определящи, водещи и зачитани в партията, или поддържанието, раболепието и послушанието ще бъдат критерии, и ако е грешен ориентира и партията, ще бъде неадекватна на процесите и нуждите на хората. Аз ви поздравявам за тези думи и те според мен така трябва да се разбират. Още на петия конгрес на партията той залага тази концепция в живота и политическо си поведение, което може би доведе и до неговата кончина и до неговия подвиг и неповторима саможертва. Казвам това, защото смятам, че това е исторически непреходно. Това, което вие дадохте като примери за неговото поведение в конкретната ситуация, сигурно днес не може да се повтори в този живот, който живееме. Но проблемът за курса на партията, днес, когато има толкова рискове за държавата ни, за страната ни, за народа, за неговото оцеляване, рискове, които се провеждат и с опитите да бъде заличена историческата памет, така наречените реформи в образованието, и да бъде подкопана държавността с така наречените претенции за толерантност, за вероисповеданията и с онази свобода на пазара и шоково оттегляне на държавата от икономиката на страната,
Всичко това са рискове, които днес, ако партията не намери верен курс, няма друг политически субект. И не само, че няма друга политическа партия, но със своята слабост партиите освободиха огромна територия на групировки, които притежават пари, медии, присъствие в съдебната власт и органите на сигурността на държавата и фронта, който наблюдаваме, че водят днес помежду си, въобще не съвпада с оная линия, която разделя партиите и политиците. Това е голям риск за България. И така приемам думите на другаря Вълканов, че днешните обстоятелства викат на политическата трибуна фигури с кройката и мащаба на Иван Тодоров Горуня, и то с една единствена цел. Партията да изиграе една историческа мисия, която в този момент и в бъдеще, ако не е тя, няма друг кой. Затова аз ви благодаря още един път за присъствието. Разбирам го като отношение не само към миналото, а като готовност за подкрепа на това, което ще бъде конструктивно, което ще бъде позитивно за България. Още един път благодаря на организаторите, благодаря и на вас за това, че направихте днешна среща паметна и непоправима. Благодаря на Георги Божинов за чудесното слово. Ние сме към края. Искам да направя няколко съобщения и нещо на Горуня. Всички спомени, които искаха тук да се разкажат тази вечер, които желаят, нека ги донесат на Позитано 25-ти етаж при Стоинен Димитров, Градския съвет на Българския антифашистски съюз на 5-ти етаж. Всичко това ще бъде редактирано и включено във втората книга. Първата се продава там, ще получите и подаръци. Подарък накрая. Ние сме намираме в една зала, украсена със снимка от Бузбуджа. Всичките години. В тази зала, аз се гордея, че ние от Северо-Запада провеждаме едно чудесно, проведохме чудесно събрание, поклон пред велик човек и герой. На микрофона! Смятат ме за най-малкия реалцист на село, защото Чичо ме водеше по нелегални срещи. Член съм на партията от 61-та година, когато взеха решение българската социализация да го убият неговите другари бойни. С 4 куршума, аз това го знае, откъде ще бъде, мой другар е присъствал на погребението. 4 куршума е ударен. Не ви отнемам думата, вървим в друга посока. Аз знам болка. Да си гледаме децата и да ги правим като нас, да не ги изоставаме. Извинявайте. Да не стават мрак. Болката е голяма, но ние трябва да бъдем малко по-точни. Всеки носи своята болка. Аз знае, че Иван Невянин е светец и Васил Воденичарски. Имайте предвид другарите и другарите. Оценката я дава история. Това, че сме се събрали тук, е чудесно. Това показва, че ние даваме оценка на едно велико дело, наречено делото на Иван Горуня. Да ни изпадаме в другата крайност. Това искам да ви кажа. Навярно ме разбирате добре. Ние сме на вечерието на 125 годишно славене на партия. Един много важен конгрес. Това, че сме прекръстени, че ние не бива да търсим вече разправа с близкото минало. Тук се споменава Петър Младенов и така нататък. Той е мой съученик. Един момент. Казвам ви истината. Затова ме разберете.
Не бива да превръщаме събранието в другата крайност. Закривам го, желая ви успехи и съжени здраве.